първо място във временното класиране. Да. Те са и лидери в последните години при девойките. Много добър отбор, експресивен. Ето точно за това, което говорих в артистичност. Зрителите ще забележат, че те много така с тялото изразяват музиката, с много сила играят, с много израз в лицето, което доста им повдига оценката в артистичност. Отделно, като руски отбор, момичетата имат и добри физически качества. Да. Да, отбелязваме, че битката в естетическата гимнастика не само сега, но и в годините назад е между рускини, финландки, които всъщност измислят са основоположници на този спорт, българки и естонки също се намесват от време на време. Да, направо изпуснаха като че ли. Това, което си говорих по-рано през деня с една от нашите треньорки, че всъщност сами по себе си поддръжките не носят стойност, нали така? Не, те не са задължителни. Но могат да акумулират грешки, така че е много рисковано. Могат да акумулират грешки, но пък когато са поставени на място, когато са свързани в музиката в момент, където се подчертава музиката, носят допълнително точки в артистичност, като някакъв така момент запомнящ се в съчетанието. Има така. Тоест като трудност в базата на трудността не влизат, но биха могли в артистичността. Да. Това допринася така за донасят нещо запомнящо се в композицията и в общи линии около 2 поддръжки присъстват или някакви такива малки поддръжки. Ще видите по-късно в отборите при жените. В един финландски отбор има едно нещо много атрактивно и доста страшно на пръв поглед, но то така допринася за много добър ефект в съчетанието, което това става атрактивно и за публиката. Определено тук имаше грешка, нямаше падане, ще се отрази в оценката за изпълнение, но поне не я изпуснаха съвсем гимнастичката, но не я развиха поддръжката. Мисля, че трябваше по-нагоре така да отиде момичето, но не успяха. Другото, което ми прави впечатление в така наречените девойки, че те доста женствен вид имат. Направо сте си вече тези момичета, да, може би до година те вече няма да се състезават в девойките, а в жените и
Да, определено доста големи изглеждат. За съжаление не можаха зрителите да видят нашите два отбора, които определено там са по-малки момиченца, които за първи път се състезават в девойки. Разликата е огромна в годините. Ако имаме възможност, ще ги пуснем. Ние сме ги записали, просто малко закъсня като цяло програмата. Съдийски спорт нормално е. Ако имаме възможност между девойките и жените, ще